Най-скандалното и обсъждано светско събитие на миналия век определено е бала на Ротшилд от 1972 година. Начинът, по който изглеждат и самата аранжировка на мястото повдигат въпроси от типа кои са тези хора, какво са правили там, защо достъпът е бил толкова ограничен и има ли нещо нередно в това. Целта на Мария Елен Ротшилд е била просто това да бъде последният голям бал на елита и да покаже величието на фамилията Ротшилд. Самата Мария Елен е била огромна почитателка на изкуството и по-точно на сюрреализма, каквато е била и темата на бала. Хората, отговаряли за аранжировката на мястото и за част от маските, също не са били случайни. Един от тях е бил прочутия художник Салвадор Дали, а другия е бил дизайнерът Ив Сен Лоран. Самата украса на бала е била меко казано скандална, като тя включвала разчленени бебета кукли, препарирани костенурки и манекени, положени върху маси от рози. Маските на бала са били не по-малко скандални, някои от тях включвали плачещ Елен, чието сълзи са били направени от диаманти. Имаме маска с тройно лице, която символизира раздвоение на личността. Също така имаме и множество маски на живот. Вие бихте ли посетили такъв извратен бал, защото аз лично не бих.